Здравейте, зрители на канала Nerdzone, аз съм Кретача и това е поредното ми разиграване на играта Evoland 2. Това, което ще направя сега, е да продължа към 100% completion, разбира се, няколко основни работи. Първото е да говоря с демоните в руините. Важно. Знаеш ли Лорд Менус? Той се е бил заедно с генерал Далкин. След това е изчезнал. Седнал като по магия. Някой казва, че вече е мъртъв. Само него е воински дух. Е дошъл да се бори за нас. Такова чудо заслужава храм, нали? Ще отнеме векове да бъде завършен, но ще го построим на това място. Преди войната Демония е била невероятен град. Хубаво място за живот. Сега виж какво е останало от нея. Само ако Магос е бил спрян преди да превземе Демония. Демоните живеят повече от хората, но има прекалено малко от нас сега. След стотици години демоните ще бъдат заличени, ще бъдат изчезнал вид. Всичко заради това, което Магос е направил. Не е много често да видиш хора. Те се страхуват да идват тук след като войната свърши. Може би се чувстват виновни за това, което се е случило. Но ние знаем, че Магос трябва да бъде винен. Хубаво е, че го знаете, между другото. Така. Лабораторията. Съм сигурен дали мога да вляза в нея, но мисля, че вътре забравям един колективъл стар. Почти съм сигурен. Ако успея да вляза, ще видя. Вие може и да не видите. Хей, тук има нещо. Това е много долна страна на играта, между другото. Така. Имаше и странен бък, между другото. Коромина. Под земята. Цяло ося, отивам в бъдещето. Апгрейдвам Менус. След това отивам в миналото, правя си меч от Орикон. И взимам последната звезда. Също така.
Гледах туториал къде всичките звезди и тази локация ми направи впечатление, че не съм я взимал. Като и другата звезда, която е, също я бях пропуснал. Тук не мога да се размина. Светят руините. Това е добър знак. Дошли сте по целия този път, за да видите тайния храм на Менус. Тогава може би се движите по пътя на истината. Дано да откриете това, което. Дано откриете сполука по пътя си, приятели. Ние сме от последните оцеляващи демони. Но миналото е, нали, прах едва ли не. Днес е ново начало. Вчера и утре са двете страни на едно стъкло. Добре дошъл в храма на Менус. Този храм е бил построен, за да живеят тук последните живи демони. Той е бил специално изграден, за да остане над водата, която ще отмие всичко. По този начин ние ще се върнем отново в далечното бъдеще, когато ще можем да бродим и света отново. Както Лорд Менос преди нас, в нас също живее надеждата. Дано да ходите по пътя, който води към истината. За някои всичко е добро, други знаят само трагедия. Каквито и действия да предприемем, живота си тече. Нямам, като цяло не ме интересува съдбата на хората. Ти, който търсиш свещената сила на огъня, виждам, че си пробуден, но носиш ли ми това, за което попитах? Аз съм Менос, пичага. Ще се присъединя към теб, за да ти открия пътя на огъня. Си имам достъп до Игрит. Много добре. Ся, следващото нещо. Миналото. Меча от Орикон и замъка на Лорд на Коми. Първо замъка на Лорд на Коми. То по-скоро имението. Но отдавна Лорд на Коми е скрил съкровище в тази гора, но никой не е успял да го стигне. Ужасяващо, но аз ще успея. Ся. Нагоре А, надолу е Б. Предполагам, че се чували за Конами кода. Нагоре, нагоре, надолу
надолу, наляво, надясно, наляво, надясно, Б, А. Всяка игра трябва да има референция за Konami кода, просто няма как да няма. Word на Коми, извинявам се. Окей. Collectible Star, 30 от 30. Единственото нещо, което ми остана, е меча от Оригон. И съм приключил. Орикон. Ориконски меч, давай. И завършен. Сто процента. Как е? 100% е волен. Давай сега към последните мисии. Така, да видим пазача. Дали съм подготвен за това? Къде си пазачо? Куро, не мога да видя много от тука, но трябва да стигнем по-близко, ако искаме да намерим Серес. Не зная какво... дали това е добра идея, Фина. Аз пък зная. Изглежда, че има темпорална аномалия около пазача. Още една причина да стоим далече, си мисля аз. Не мислиш ли? С цялото ми уважение, мис Велвет, каква е разликата? Какво? Каква е разликата ли ще направим още един отчаян ход? Разбирам гледната ти точка. Добре, Куро, ти ще решиш. Трябва ли да отидем? Да. Мисля, че ще да е по-сигурно с пиратите в крайна сметка. Велвет, ти луда ли си? Какви са тия приказки? Поредния шмъпс. Този път е малко по-различен. Този път е Final Mission, или как се казваше. Мисля, че по-скоро съм играл някаква bootleg версия на тази игра. Естествено, че
What? Това не беше честно. Сега ще ме пусне на майната си. Тук е бил чекпоинта. Ой-ой-ой. Това е интересна мисия, не е особено трудна. На тъпа смърт. Заради непредвидено обстоятелство. Пазача. Окей. Сега ще има бос битка. Хе-хе. Смешно, а? Всичко заби. Ха.
Тъпо. Тъпо. Това ще е бол от битката вече. Или пък не. Добре. Тук ще има ли вятър? Най-вероятно ще има. Няма как да няма. Shit. Знай си, че има капан там. Паднах, краката ми излязаха извън екрана, чао. Ся. Сега чуя се дали да не са. Да го фейс танкна. Защото... Ако не го фейстанкна, мога да... Де знам... Да ми се мотка повече време. И да нанесе по-големи щети. Това си доста дълго... ...ниво. Не, някой видно обичал шмъпсовете. Което няма нищо лошо, де. Oh,
малко XP. Така че е левел. Едем сега, бос битка ли ще е това? Какво беше това? Мисля, че губим височина. Не грешиш. Това създание се спуска. Ще се разбие. Куро. Фина, минус велвет. Какво правите тук? Ние дойдохме, за да спрем да унищожи времето. Съжаляваме, Серес. Не можем да те оставим да направиш това. Не, вие не разбирате. Трябва да бъде направено. При всяко положение няма начин да го спрете вече. Унищожих сърцето на пазача. Той ще се разбие и така ще ми даде достъп до проекта. Проекта? Какъв проект? Вие не знаете? И въпреки това пътувахте в ерата на магиосниците, нали? Трябва да действам бързо. Иначе професор Гиро ще предотврати унищожаването на проекта. Чао! Професор Гиро? Но той е мъртъв, не е ли? Изглежда, че не. Вижте. Пазача пада. Аномалията. Вижте там. Това възможно ли да е аномалията? Как е възможно? Тя е била създадена от падането на пазителя. Видях експозията, когато се сблъска. И е възможно, когато падна, и е възможно да е това, за което се разговори. Достъпа до проекта. Той ще бъде вътре в аномалията. Ако това е истина, ние трябва да идем там сега. Трябва да предотвратим Серес да унищожи времето. Разчитам на теб, Куро. Нека видим какво става. Това не беше тук последния път, когато бяхме, когато дойдохме. Кълна се, че това е един от любимите ми. Това е на един от любимите ми древни томове. Изглежда, нали, съдейки по това колко много сме променили линията на времето, признавам, че вече нямам никаква идея. Както да е, то символ е точно като символа на камъка на времето. Точно така. Камъка на времето. Нали, мечтах си за това толкова дълго време. Нека да го намерим. Ако късмета е на наша страна, това ще ни отведе до Серес. Ще стигнем до края на нашата задача. Ако си спомням правилно, оставихме го на проклетия остров. Само че сега няма да е там сигурно. Пък и Колби. Искам Колби. Биби. Ти ще ми помогнеш. Браво, бе, препълнен съм. Камък.
мака на времето. Тук е. Това е една от най-големите изненади в видеоигрите. Камъка не е откраднат. Тук е. Всъщност искам да видя този остров, какво се случва с него. Нищо. Така и така съм 100%. Давай към аномалията. Портал. Куро, бързо. Все още не схващам защо се разправи цялата тази работа. Но ние трябва да я спрем по един и друг начин. Декстерминатор. Спомни си... Запомни, нали, че се разпритежава силата на оръжието. Не вярвам тя да се предаде без директна конфронтация. Приготви се за бой. С най-епичната музика в цялата игра. Да. По-епична от гората, от Haunted Forest. Ще видите за какво става въпрос. Със сигурност Серес има своята причина да прави каквото прави. Не мислиш ли, Куро? Да. Може би по-добре да стоим далече от това. По-скоро не. Така. Ся. Ще ви... Когато дойде битката и музиката от нея, ще се въздържам от говорене и като цяло ще... Дори сега в момента ще увелича средните отново, за да може да... Просто да се насладите на бруталния саундтрак. Какво е това? Определено си е някаква гледка. Изглежда почти като да съдържа цялата вселена. Не цялата вселена, самото време. Серес. Къде сме? В сърцето на аномалията. Където маговете крият техния велик проект. Значи това е проекта, така ли? Обаче то толкова искаш да го унищожиш. Маговете са пожелали да предотвратят края на времето и по този начин те са създали проекта, за да извият времето, да го извият. Унищожаването на проекта със сигурност почти сигурно ще унищожи и времето, но дори миниатюрен шанс да има, трябва да бъде свършено. Няма друг начин. Грешиш, Серес. Винаги има друг начин. Ако така си мислите... Фина! Тя изчезна. Велвет! Не! Декстерминатор! Трябва да се сбиеш. О, Куро! Надявах се поне ти да ме разбереш. Грешиш. Какво? Грешиш, казах. Но аз съм директно свързан с проекта. Защо не мога да изтрия, защото и аз съм директно свързан с проекта. А кой си ти? Аз съм Джи. Или с други думи, най-вероятно професор Джиро.
Айде. Разбирам. Нашите съдби... Нашата съдба е да не се разберем един друг. Но да се бием. Айде. Най-пишната музика. Обърках. С какво се движа? Левел ап, не. Качих. Качих всъщност. 29 лео. Ми че се софтлокнах. Софтлок. Втори опит. Сто път трябва кача преди транзицията на фазите. Два пъти софтлоквам играта. Отгоре долу един същи начин. Добре. Сега съм спокоен. Някакво се обърка. Трябваше да взема кръвта. Нямаше как да знам. Къде си? Нямам идея. Пълни ми кръвта, бе.
колба. Хайде, от първия опит изключая софтолка, което е супер странно, при все, че първия път сигурно 5 пъти, 6 пъти я мъчих. Куро. Никога не съм искала да се бия с теб. И не мисля, че ти също си го искал. Реалността се разпада. Мисля, че стигнах прекалено далеч. Не мога вече да различа минало и бъдеще. Стигнахме до края на времето. И сега какво ще се случи? Проектът е бил... наранен от нашата битка. Достатъчно ли ще е, за да спра цикъла на времето? Ако не, всичко ще започне отново. Същите времена, същите събития, същите борби, същата съдба за всички нас. За двамата също. Силата ми чезне. Аз изчезвам, Куро. И това ме плаши. Може би един ден ще се открием отново. И ако съдбата е решила, заедно ще променим този свят. Ще те чакам, Джи. Куро все още не се е върнал. Ще се върне. Мис госпожи Сефина, всъщност. Вече няколко дена минаха. Не можем да чакаме още много време. Какво предлагаш, Менос, а? Просто да го оставим. Аз... Менос е прав, Фина. Не можем да стоим тука. Не знаем какво ни предстои, нали, какво време, къв свят, но трябва да тръгнем. Вървете тогава. Тръгвайте си без мен. Аз никъде няма тръгна без Куро. Госпожице Фина, Декстерминатор със сигурност... Няма смисъл, Менос. Тя е решила. Нека да го уважим решението й. Ще те чакаме отвъд портала, госпожо Сефина. Което не е така, защото иначе няма смисъл да ме чакате отвъд портала вместо тук. Както де, света. Нека да вървим тогава.
Куру, къде си? Куру. Мисля, че научиха, че тя е изчезнала. Магилите е активен по някаква причина, децата си играят там. Нямам идея какво значи това. Тази сцена ми е абсолютно непонятна. Може би... Двама? Далкини краля. Може би до някъде с цел да такива произволни сцени, които едва ли не малко като базих с повечето филми, игри и така нататък, които дават полупроизволни сцени. Биби и пророка. Странна връзка. Децата правят някаква завера пак. Та е пророка в интересна истината. Мюто. А баба и джатай. Се сдружават така. Горките уикинги. Макар че не са горки, защото нашественици така и така. Добре. Това е върховната ебавка, между другото. Героите чакат тук и затова няма нови игри. При Оракула. Имам съмнение, че това е... че това е Куру или Гиру, както искате го наречете. Рено слива и черешка. Това са Велвет и Менос с тяхното дете, което е Серес. Фина. В лабораторията. Най-вероятно се опитва да... Нямам идея какво се опитва. Тази сцена ми е малко объркваща. Shiro Games 2015. Една от тия бягащи сцени, ала Некецу, както Денсецу, примерно. Няколко думи за играта смятам, че е удачно да кажа в момента и... след 29, ако не се лъжа вече епизода, какво да кажа в крайна сметка, играта
Както казах и преди година, година и нещо, когато те първо ще да започвам разигранията на Chrono Trigger и в последствие на Evoland 2, играта според мен е стъпка напред от Chrono Trigger в пътуване на времето аспект. Героица много по незапомнящи се, съвсем нормално, в смисъл ситуациите ги правят запомнящи се, но до някъде е нормално героите са незапомнящи се, защото не е това целта. Като цяло играта обединява много стилове, може би на около 20 стила игра, в смисъл звучи преувеличено, обаче ако се върне и ги отбележа, което може би съм направил сега тук някъде на един лист, но може и да не съм, в постпродукцията не съм сигурен. Брутално много стилова игра и то, често казвам, в никой момент играта не ме не кара да си кажа стига, писна ми от това. В смисъл имаше относително тежки моменти, но като цяло нито един от тях не беше прекалено да ми омръзне или да ми дотегне. Като цяло всичките моменти наистина бяха много добре измислени. Играта на карти въобще е много. Шмупсовете, файтинг частта може би беше най-слабата, че искам. О, ти си буден. По-добре ли се чувстваш? Баща ми те намери припаднал дълбоко в гората. Не си спомняш нищо. Нито дори името си. Така ли? Всъщност тя задава въпрос, може би. Може би трябва да идеш в гората и това ще ти помогне на паметта. Името ми е Фина. Аз надявам се да си спомни всичко бързо. Цикъл се повтаря. Тия 90-тарски скринове. 100%. Друго си, а? Всичко разбирам, защо точно пророка е шестия избран. Не съм особено убеден. Има ли логика да е пророка? Аз често казвам бих избрал Сит, между другото. Слетящата машина. Нека си ми е по... Трябва да цъкна нещо ли? Предполагам, че трябва да цъкна нещо. Да. Ами... Скъпи зрители, това беше... Evoland 2. Редовната порция финални думи и ще се видим в някое друго разиграване. Това беше края на този епизод на разиграването ми на Evoland 2. Ако то ви е харесало и искате да продължите с други клипове от серията, можете да кликнете плейлиста вляво, а ако ви се гледа нещо друго, можете да цъкнете на тази вдясно. Аз бях Картача от Nerdzone, това беше всичко от мен за този път. Чао, чао, до нови срещи!